ако сте видяли видеото, мога да кажете, че брат ми е крейджига. Той буквално... Антоан, да стоси до мене. Йоп, да стоси до мене. Пай си кричай. Хора, както иска да кажа нещо, днеска ми е рождения ден, става 8. И брат ми носи лигави, затова искам да ми обещая с Антоан да не се лигаш. Окей, йоу. Антоан, Хора, аз съм най-добрия стримър. окей, брат! Не ме путай, бе. Определено сме се били. Малко... Окей, бихме се малко, като малки се бихме. Но всъщност, надявам се рождения ми ден да мине добре. Ще направя видео някакси. Обаче... Не мисля, че Антоан е най-добрия, защото поне ми лайква видеята, ама когато се е лигави. Сега си ви пусна 3 кадра, когато Антоан се е лигавил.